Здравствуйте на България! Да, браво! Какво да даде? Защо специално, нека да е жив и здрав. За сина му, а ще специално. Какво да бъде? Една песен или пише? Какво да бъде? Песен. Добре, айде, сон туш. Сон, туш. Сина, не мълчи. Кажи, гиле, ем си гес не бре, але. Далеч съм аз от тебе, моля те, моля те, прости, прости, за тези тежки дни. Arkadaşı bu masada
Yüksel mikrofonu. Samet mikrofonu. Yüksel dilsin sen mikrofonu. Karar. €360 buraya kadar. Meço'nun amcası, ağası, anası, Bıraçakaları burada. Hadi sevseler alaya buyursunlar. Hepsi gelsin de. Hadi orijinal küçük.